дошли на трудовата борса, организирана от дирекция Бюро по труда Червен бряг, като поделение на Агенцията по заетостта София. На днешната борса са поканени да присъстват работодатели от двете общини Червен бряг и Кнежа, които са обслужвани от Бюро по труда Червен бряг, както и безработни лица, търсещи работа. Гост на трудовата борса и представител на община Червен бряг. От работодателите са поканени ключови работодатели от региона, както и работодатели от малкия и средния бизнес. Целта на трудовата борса е да срещнем интересите на работодателите и безработните лица и да съдействаме като посредник да се удовлетворят потребностите и на двете страни и за успешната реализация на търсещите работа лица. Затова се надяваме да ви бъдем полезни. Днешната среща ще протече последния дневен ред. Представител на община Червен бряг ще сподели накратко съвместната работа с Бюрото по труда, както и нови проекти, които ще действат през 2017 година. Второ, работодателите ще представят накратко дейността си и перспективите за развитие на съответната фирма, както ще обявят и свободни работни места. И трето, заинтересовани безработни лица ще заповядат да се срещнат с представители на работодатели, които ще обявят потребности от работна сила. За начало на нашата среща ще представя кратка информация за състоянието на пазара на труда в страната и на територията на дирекция Бюро по труда Червен бряг. От началото на 2017 година е в областта на безработицата е поставен рекорд за най-ниска безработица от 2010 година насам. Делът на регистрираните безработни в страната пада до най-ниското равнище и е 8,2%. През първия месец на тази година са започнали работа общо 13374 безработни лица, като от тях 12790 са в реалния сектор. Данните за месец февруари продължават тенденцията за цялата 2016 година. Според административната статистика на Агенцията по заетостта, за миналата година нивото на средногодишната безработица е паднало до 8,7%, което е най-ниското равнище през последните 8 години. Това се дължи на повишеното търсене на труда на националния трудов пазар, а по данни на Евростат през последните месеци страната ни е с равнище на безработица по-ниско от средното за страните в Европейския съюз. За началото на 2017 година, спрямо предходната 2016 година, безработните са намалели с 60 000. И равнището на безработица продължава да бъде от 8,2%. Здравейте, вече ме представите Марика Гоцева, експерт Европроекти и представител на община Червен бряг на тази среща. Община Червен бряг работи с Бюрото по труда по оперативни програми в развитие на човешките ресурси. За миналата година имаме две програми, които сме изпълнявали. Една от тези програми е до 29 години, другата програма е програмата по активи. Това става въпрос за младежи до 29 години, които нямат завършено основно образование и не са регистрирани в Бюрото по труда. Но за жалост тази програма приключва на 4 април 2017 година. За миналата година за обучение и заетост на младежи, на млади хора до 29 години, община Червен бряг е изпълнила първа фаза, сме назначили 100 човека, втората фаза само 10,
За третата фаза, която кандидатстваме и чакаме да бъдем одобрена, тя ще стартира 2017 година. Това са за 86 човека, от които 66 ще бъдат с обучение, а 20 човека ще бъдат с наставници. Община Червен бряг тази година ще кандидатства и по оперативна програма за развитие на човешките ресурси, по процедура развитие на социалното предприемачество. Интересното при тази програма е, че тук няма изисквания за възрастова група, изискванията са само трайно безработни. Но тенденцията е, че общината ще бъде назначила само 20 човека, защото финансите и условията, които са по тази програма, я ограничават до такава бройка. Като експерт в европроекти мога да ви убедя, че тенденцията на европейските програми е за назначаване и намиране на работа на млади хора. И основно за млади хора. Намалява се бройката на хората, които са в напреднала възраст. Не забравяйте, че до 2020 година свършва финансирането на европейските пари. Значи, мое лично мнение е, че трайно безработните и хората, които са в напреднала възраст, имат 3 години, където трябва да, да се реализират в частния сектор. Думате на всички. Казвам се Цветелина Тодорова, представител съм на Палтингер България, поделението ни в град Червен бряг. Ние сме тук от малко преди 2001 година и от тогава до сега се занимавам в областта на човешките ресурси. За тази година е планирано разширяване на производствените ни мощности и в тази връзка ние активно търсим квалифицирани производствени работници, в частност заварчици. Тъй като изпитваме затруднение за намирането им, получили сме лицензии, извършваме непрекъснато курсове за изграждане на такива квалифицирани кадри. Както знаете, обаче това не става изведнъж, нужно е време, а ние трябва да изпълняваме нашите производствени планове. Затова ние предпочитаме да намираме квалифицирани такива кадри. Ако някой има желание, нека да заповяда и да разговаряме. Представителката съм на керамичния завод в Червен бряг. Знаете, той е с типично сезонен характер. Винаги по това време някъде пролетното, както и тази година, смятаме началото на април да отпочнем производствената дейност. Ние по принцип си тясно съдействие с бюрото по труда имаме, защото хората във времето, когато не работим, се възползват от услугите на бюро по труда Червен бряг. През тях си наемаме и безработните лица, разбира се. И тая година също в рамките на едно около 50 човека ще започнем, нали, трудовата дейност. Всички, които проявяват желание и тези, които не ги познават, могат, нали, и през бюрото по труда, и на места, и през мен да си зададат своите въпроси. Добър ден на всички. Представител съм на военно окръжие Плевен. От военно окръжие набираме кандидати за военна служба, също така и кандидати за доброволен резерв. В момента има 30 свободни места за Националната гвардейска част София и 30 свободни места за 68 бригада специални сили Пловдив. Условията за кандидатстване са следните: възраст до 28 години и българско гражданство, т.е. за кандидата трябва да има българско гражданство, да няма друго освен българско гражданство, средно образование, физически и психически здрав, да не е осъждан, да няма образовано следствено производство срещу него, и това е в общи линии.
По-подробно може да се разбере в сайтовете на община Кнежа и община Червен бряг, както и в стая 703 на община Червен бряг и стая 112 на община Кнежа. Има още едно условие за възраст от 41 години. Това условие е от 1 януари 2017 година. Това условие трябва да, кандидатите трябва да отговарят на възраст до 41 години, трябва да отговарят на следните две условия: да се изпълнява ли военна служба или кадрова военна служба в въоръжените сили и да не са освободени по дисциплинарен ред. Това е първото условие. И второто условие е длъжността, която са заемали, да е била не по-късно от 10 години след освобождаването. Тоест, иначе казвам, може да са били напуснали доброволно, може да са били съкратени и така нататък. И в един момент, когато решат да се завърнат в армията, могат да кандидатстват, стига да отговарят на тези условия. На тези условия, извинявайте. Това е. Благодаря ви за вниманието. Здравейте, аз съм представител на фирма Боряна. Фирмата се занимава с производство на мъжки дански облекла. Добре работеща фирма е и винаги има нужда от квалифицирани работници. Така че ако има желаещи, нека се влязат през това фирмата или да се свържат с нас чрез бюрото по труда. Здравейте, представител съм на двата хотела в град Луковит Дипломат. Търсим квалифицирани и неквалифицирани работници, в зависимост от образованието на всеки един от нас. Може да предложим евентуално свободно работно място. Работим по различни европейски програми. За 2017 ще надявам се да бъдем допуснати до още няколко проекта, което дава съответно възможности за нови работни места. Положителното при нас е също, че имаме център за професионално обучение. При започване на работа на различни служители, различни нива, съответно може да предоставим и удостоверение или сертификат за професионално обучение, което за бъдеще ще помогне на всеки един от вас да се реализира или при нас, или съответно при друг работодател в региона. Ако някой е заинтересован, да заповяда. Добър ден! Аз съм представител на фирма Ричмарт Русе, която е най-голямата и най-модерна за производство на мъжки облекла. Ние работим главно и жлеме за най-реномираните марки в мъжката мода. Набираме главно шивачи, гладачи, кроячи. Предпочитаме да са хора с опит, защото програмата ни е много натоварена и не можем да се похвалим с обучителен център като колегите, но полагаме усилия да интегрираме хората бързо и веднага в производството. При нас постъпват и се назначават на работа в деня, в който са одобрени, т.е. веднага. Предлагаме безплатни жилища за хора, които са далеч от Руси. Иначе до 100 км имаме безплатен транспорт. Това е. Надявам се, че ще проявите интерес и ще разговаряме по-подробно. Благодаря. Здравейте, аз съм представител на фирма Кадифе в Куйнаре, шивашка фабрика. Търсим основно шивачки, като е добре да имат опит, но и обучалка, който има желание да се научи да шие, може да заповяда на място. Също техник търсим, ако има някой в тази област техник, също не е необходимо. И това е. Заповядайте на място и чрез бюрото по труда. Георги Тодоров се казвам, представлявам Катарна Гердана, Червен бряг. Това, което имаме нужда към момента, търсим месачи и пекари по двама човека. Евентуално и един шофьор ще ми бъде нужен. И това, което искам да уточня, че естеството на работата е такава да се работи на сменен режим. Така че нека да си има и това в предвид. Не е необходимо да имате нужните качества и да се притеснявате от това, че не сте работили това нещо. Имаме достатъчно добри специалисти, от които много неща можете да научите. Това, което искаме, да бъдат точни, коректни и лоялни хората, с които можем да говорим по въпроса. Благодаря.
Здравейте! Ние сме представители на фирма Рахмари Груп, намираща се на територията на бившата фирма БЕТ. Фирмата е сравнително млада. Тя е само от 4 години, основно се занимава с машиностроителна дейност. До момента имаме клиенти от България и две фирми, за които работим за Германия. Като цяло се нуждаем основно, както спомена и колежката от Палфингер, от квалифицирани заварчици. Освен това, сега сме в процес на подписване на още два договора с фирми от Германия и за тази цел ще имаме в перспектива необходимост от строгари, резисти, общи работници. Нека, ако тук между вас има такива лица или вие имате ваши познати с тези нужни квалификации, да заповядат на среща при нас. Благодаря. Добър ден, представител съм на фирмата Петро Христов. Ние се занимаваме с селско стопанство и от дълги години работим с бюрото по труда. Обикновено заинтересованост имаме за сезонни работници. Сега през март обявихме 5 работни места, които се заеха. Предстои през април още 5 места да обявим, но предпочитаме хора, с които сме работили, които вече са свикнали с естеството на работата. За сезона по време на жътва се явяват необходимост, се явяват още работни места. Заявяваме всичко в бюрото по труда, така че ако имат заинтересовани да се обръщат към бюрото по труда, те знаят какви работни места сме обявили. Благодаря. Добър ден. Представител съм на Дипломат Корпорейшн град Луковит. Фирмата се занимава с цяло търговска дейност, търговия на електродоматински уреди. Имаме няколко свободни позиции. Част от тях са посвечени на Европейска програма за младежи до 29 години. Но имаме и свободни тези, които не са обвързани с Европейска програма. Също има графичен дизайнер, Project Manager, мерчендайзери, технически сътрудници. С английски език най-вече ни е нужда от хора. Всичките ни позиции са обявени в бюрото на Червен бряг. И при желание от ваша страна може да вземете информация там. Оставили сме флайери на бюрото Добра дата, в който сме описали всичките ни свободни позиции. Благодаря. Здравейте, аз съм от бюрото по труда филиал Кнежа, но искам да ви представя една фирма, която не можеше да излъчи представител на срещата. Това е фирма Делта БС. Тя се занимава с селско стопанство, но има и шивашки цех в село Браница. Вчера представител на фирмата обяви във филиала в Кнежа 20 места за шивачки от месец май и едно място за механик промишлено оборудване. Здравейте на всички, добре дошли на срещата. Казвам се Румен Свеков, управител съм на фирма Руместрой. Самото име говори, нашата дейност основно се занимаваме с строителство. По-точно спечелили сме тук един търг за саниране на сграда, за което ще ни бъдат необходими и хора в сферата на парно отопление, ВК, еоинсталации, хидроизолации, топлоизолация. Така че всички, които имат желание и са компетентни в тази сфера, може да заповядат при нас. Фирмата се намира в бившия месокомбинат. Също така имаме договор с една английска фирма, която е при нас установила. Занимава се с шивашка дейност, приемаме шивашки, които ги назначава фирмата с основна заплата 600 лева. По принцип имаме и друга дейност, която това са автосервис, също са необходими два специалисти в сферата на автотранспорта и в приятели с вътрешно горене.
тъй като в момента водим преговори с една немска фирма за машиностроителна дейност, така че за бъдеще ще ни бъдат необходими стругари, фрезисти и малко заварчици. Повечето стругари и фрезисти, а и оператори на цепелута там и плазма на рязане. Така че всички, които могат да бъдат полезни, могат да заповядат при нас. Благодаря ви. Аз също благодаря да се сигурна на всички работодатели, които са убили от времето си да посетят тази боса и искам да ви обявя, че двама работодатели не успяха да дойдат, но искат техните обяви да се чуят от всички присъстващи. Става въпрос за Приморско клуб, град Приморско и Сънитравел фирма в клуб Златни пясъци. За всички, които проявяват интерес към позициите в тези фирми, става въпрос за кариери, сервитори, готвачи, бармани. Моля на място да посетят кариери си бюро по труда и ще получат нейната информация. Благодаря. Искам да благодаря от името на бюрото по труда на всички работодатели, които се отзоваха и присъстват на нашата трудова борса. И тъй като нашата цел е да срещнем безработните с работодателите, искам да приканя всички безработни, които проявяват интерес към конкретен работодател, да заповядат, за да разговарят тук с техните представители. Просто ми се открива една възможност на едно място тези работодатели да са отделили от своето време, да присъстват и съответно да може да направят по-лесно срещата си с вас. Мисля, че много разнообразна дейност имат фирмите, които се представиха до момента. Както чухте, разнообразни работни места в различни сфери на промишлеността. Затова показвам още веднъж да защитите работа лица. Заповядайте до съответните работодатели, разговаряйте конкретни въпроси, каквито имате, за да може да се реализирате успешно.